163 човека изследваха белите си дробове в Стара Загора днес с помощта на студенти по медицина. В рамките на няма и секунди. Нали, нагласяваме резултатите в зависимост от ръста, годините на човека и след това те вдишват, издишват и резултати веднага се появяват на апарата. Прочетох по интернет и много ме вълнуват белите дробове, защото здравословното състояние като пациент, като човек, нали, интересуваш се от здравословното състояние и затова реших да се изследвам. Изследванията на Иванка сочат, че белите дробове са в добро състояние, но както в 20% от изследваните днес са отчетени отклонения. Има тук една лека забележка, която трябва да консултирам с личния лекар. Превенцията и профилактиката зависят от самите нас, каза координатора в Стара Загора доктор Ваня Илиева. Нямаме контрол над въздуха, който дишаме обаче, а той е основен фактор при белодробните заболявания. Обясни тя и цитира изследване на въздуха от 2010 година. При което се оказа, че честотата на въздуха в Стара Загора е най-лоша, като беше много очевадна разликата в концентрациите на фините прахови частици с размер 2,5, което се оказа, че те са някъде около 2,5 пъти над нормите. Успоредно с това са правени изследвания на ученици от 11-ти клас в Стара Загора, Казанлък и Чирпан. Най-висок процент са учениците с отклонения в Стара Загора в сравнение с другите градове. Процентът не беше висок, в момента ще ви кажа, че беше някъде мисля около 3 цяло и нещо, но това за 18 годишни деца мисля, че е твърде много. Друг рисков фактор за белодробните заболявания е тютюнопушенето.